Днес е Лазаров ден, първият от трите големи празника, свързани с чудото на Възкресението. Той се отбелязва винаги 8 дни преди Великден в събота и преди началото на Страстната седмица. Свети Лазар е бил приятел на Исус Христос. Той е възкресен 4 дни след смъртта си с думите «Лазаре, излез навън», изречени от Христос. Според средновековните писания, Лазар живял още 30 години в строг пост и въздържание и бил провъзгласен за първи епископ на град Китион на остров Кипър. Днес името Лазар е символ на здраве и дълголетие. Според фолклорните традиции, на днешния ден се изпълнява обичая лазаруване. Младите момичета, наречени лазарки, берат цветя за венците, които правят за празника цветница на следващия ден. Те обикалят къщите на селото, пеят обредни песни и благославят за здраве, щастие и берекет. На Лазаров ден празнуват всички носещи името Лазар, Лазарка, Лазарин и техните производни. На всички именици честит празник!